Аз съм... И здравейте хора, аз съм Shadowbox. Днеска с Brawl Stars, както винаги, както обикновено, за сега така ще бъде, за съжаление. Ако искате още такива видеа, абонирайте се, натиснете камбанката, харесайте този клип и да продължаваме. Днешното видео ще бъде за новия герой. 101 герой. Да. Махнал съм я и играх тесто хел. Сега ще я тестваме на клип. Взел съм всичко, хайп. Хей. Обикновено на соло. Да, продължавам. Наистина, ако искате още такива видеа, наистина харесайте, моля ви се. Моля ви се. Тя. Какво прави този герой? Аз все още не мога да разбера. Виждам, че пойза ги заразява ги. Явно на втори удар. Мога да насочвам. Ти добро. Ма, те са явно най-точните. Де ще убия? Де ще ги убия те? Убих. Убих ги? Ти не мога повярвам. Изобщо не мога повярвам. Добре. Добре. Къде е другия герой? Ето го. Герой. Човек. Спечелих. Добре. Втора игра. Така. Продължаваме. Опа. Къде оцелиха? Кона. Давайте напред. Спасих се, бейби, спасих се. Стигай. Кой ти е човек? Защо ти? Продължаваме с трета игра. Човек странен е, странен герой, странен. Цели го. Дали ще умре? Да, умря. Добре. Не мога с този герой, не знам. Явно просто не е мой тип. Аре бе! Аре бе! Не! Напрегнато, напрегнато.
Напрегнато е. Добре, четвърта игра. Умра. Убил. Убих Едгар. Много добър е. Шегувам се, изобщо не съм добър е. Просто съм тук да ви забавляваме. Нали те? За абонаментите, за лайковете, за всичко. Искам се абонирате, ей. Ало. Споделете на хората и те се гледа. Не се хареса всичко. Това ми е мечтата. Това ми е мечтата да стана ютубър, като останалите. Shadowfix, тези хора. Нали, сещате се? Колко победи направи? Пета игра. Това е петата игра. Ще мога ли да убива отдалеко? От близко със сигурност няма. Давай, не. Благодаря. Не. Добре. Добре, ама не е за мен. Не е мой тип игра. Това е, загубих. Загубих ли? Транки, кой е губил, бе? Аз не губя, бе. Знаете, кой е губил? Аз не губя. Кога съм губил? Искам много мощно да пръснете абонамента и лайковицата. Така, шеста игра. Или шеста ли? Шеста. Защо? Няма да стане. Аз загубих. Не, какво? Какво става? Бой. Бой, бе. Кот стане змичета, ако сте там. Тъй, къде? Къде е последният? Къде? Ето. Не само ти може да заразяваш. Шмати. Даже ми беше ненужно. Това беше ненужно.
Ко? Далече, далече. Ой, човек. Иска да се откъсне. Бах, какво ти слабото е, човек? Аз съм махнал даже. Excuse me? Тя би пахти малкият демидж. Там няма да взема. Ето. Бой. Не. Охо. Мисля, че умрях току-що. Току-що не умрях. Току-що вече умрях, наистина. Тук вече умрях. Умрях. Спечелих. Добре. Сега толкова за днеска. Да видим тук какво трябва да си. За накрая. Съм предвидил бахме тъпото. Добре. Ако ви харесват такива клипове на Brawl Stars за сега, харесайте, абонирайте се, натиснете камбанката, получавате моите клипове и чао!